Здравейте хора, аз съм Ангел и днес ще играем FIFA 15 сезон. Вчера гледахте май матча Франция и Румъния, аз бях за Румъния. Те заслужаваха точката на паяци, вкара много красиво гол. Тук какво съм правил? Да. Заререйра и Вайто, колко от... Добре, може да се закрити. Нямам защита. Ще ми няма и защитник. Добре, няма ли. Кой да бъде той? О, колко ре. Колко ре. Сорис Джонсън, колкото е по-добрия варианта, по-хубавия. Добре, да. Само менеджер да сложа. Той е сама. Почтино. Сега ще купим Димитри Пает, който ще ослоним на Андер Рейра. И Андер Рейра може към. Той е трик. Год. Без West Ham. Но да го има е така. Middle Frieds. Трика. Колко ще е? Да не ми... Ето. Доста му се е вдигнал. Той беше... Добре да кажем 5К. 4300. Не мога. Много СКП. Всичките си пари дам. Не мога. Не. Ще изиграем тук един матч. Само това да го преместя. Така. Ще вземем към. Не. Колко да събирам? 30к. Но ти искам Пает. Ти си един толкова добър футболист. Нямам думи. 70 000. 150. Yes. Това не надам един час. 7600 дам. Имам 2 пакета. Мини бронз, не. Сега ще изиграем един турнир. Силвър Каш. Реал Гол. Кой ще ми е първият съперник? Реал Мадрид. На World Class Shame. Добре. Айде. Сега изчакайте. Така. Добре. Бам. Добре. И трябва да дам фитнес. 15 фитнеса. Един силвър. За култури. Уби. После срещната или Холандия пак трудно. Лалана ще бъде в резервите. Махаме Оскара. Вижте. Кристиано, Бел, Хамес, Кроз. Те могат да пуснат. Не. Това им е титуляр. Да. Да. Ще играем на... Защо на семи-про? Ще играем
все едно в полуфинал. Но знаете, Реал Мадрид спечелиха на дъспи от 5-4. Аз съм за Англия да вземе Евро 2016. Свършва. Месиме и там. Къде? Да е така. Не е така някъде. Е така. Докато аз си оправях настройките, колкото ред тук се намесва по брилянтен начин. Доста са опасни Реал Мадрид. Андер Ерейра. Садио Мане. И не исках на него, бе, на мърската. Трябваше Келър Навас. Чисти за Хамес. Карим Бензима или Колторе? Ох, Колторе. Колторе си е защитник от клас. Ти Локот. Чете да се върна на Криво. Ано Роналдо, Серхио Рамос. Давай я, Колторе е там. Сега Садио Мане. Садио Мане, какво прави Мане? Мане, кой е по-бърз? Там можеше Серхио Рамос да сгреши доста фатално. Колторе. Карвахал. Сега Пепе. Засада. Но Колторе. Колторе е доста добър защитник. Мисля, че това е едно сега, кой е това Марсиалката. Не Рамиреш. Защо се буташ, Локот? Колторе, ох. Доста намеси има Колторе. Сега Мане. Ох. Колко хубав изстрел. Рамиреш, тук ще изиграм само сами на финалния матч. И може би... Джозе Фонте или Хосе. Баба. О, Крос, Модрич. Преминаване. Не. Ще направя смени. Ще дойде на Андер. Опа. Гарет Бейл. Лука Модрич. Даваше доста принт. Кинсли Коман, който е доста бърз. Знаете ли, че Хълк ще идва в Ливърпул? А Кутиньо в Сити. Карлос Тевец в Челси. Рудигер е в Челси. Ако не го знаете, Рудигер, харе. Рамиреш. Отнема си или не? Амас. Това Рахман, тук сме четворка в защита. Трудно е Бензема да се справи. Колторе! Его е... Опа! Трябва ми защита. Но сега Хосе Фонте трябва да се намесва 1-0 за Реал Мадрид. Тъпата ми грешка с Колторе да трябва не даде. Никакъв шанс. Марсиал. Мане. Локот. Локот. Марсиал. Мане. Рамиреш. Кевин Миралас губи топката, Колторе. Да, трябва да се намесва. Не изостава. Кевин Миралас. Също Гарет Бейл. Какво прави Бейл? Асмир Бегович. Локот. Прекрасна игра. Локот. Роналдо. Бранислав Иванович се изнесъл. Колторе. Иванович. Айде бе, подайте си топката един свести път. Но какво подаване Хосе Фонте там? Добре. Справя. Например, шпагат. Греда. Хамес. Доста бързо трябва да се изнесеме. Садио Мане греши, бе. Ще отпаднем от турнира, то е ясно. Но да видим. Последни минути. Рамиреш. За Мане. Садио Мане. Не. Аз се отказвам. Много слаб клип. И да, отпадаме на осмина финал. Колкото играш на матча.
Значи. Добре. Лампард. Не ги знам имената, за да видя. Когато не тичам! Аз се отказвам. И да, това ще бъде клипа горе-долу. Да, абонирайте се, храницата, лайкнете и до скоро.